На тебе. После ще се хвалиш, ще виж какво прави аз, какво прави. Той работи, аз го снимам. Не бе, утре покана Данчо, че не ми вярва. Че работим. Да, аз теб да снимам, като работиш. Айде. Да види. Не слатата да се снимам. Дръж, бе. Какво да държи? На ти телефона. Давай, фърляй чай. Ама нямам такова. Какво нямаш? Лопата. Опочите, че лопата нямаш. Виж ка на печка. Само колко надалече може? Кое е това ли? Това е нормално така до към тебе. По-надалече може. То може, ама слабо се вижда. Си горе на размаза. Да. Нищо не вижда, не е размаза. 3 мегапиксела е камерата. Хайде тук. Какво бега? Светко, така колко време отделяше на телефона, толкова на работата, ако отделяше. Ще се покажа на ония люленски. Какво е? На Митко. Викат Калин, той се хачи и забравя да се.